И здравейте, потребители на YouTube! Днес ще ви покажа как да си сложите Texture Pack на Minecraft и нека да започваме. Първо, тук така съм си изтеглил два Texture Pack. Ето ги тези. Сега, значи, влизате в Google и пишете Minecraft и ви излиза ето го. Цъкате тук и цъкате тук. И малко ми лаги. Съжалявам. И търсите. Ето Texture Pack. Ето е тук. Влизате тук. И ето ги тук Texture Pack-овете. Сега няма да стегля. Ще ви покажа само. Може... Ето ще ви стегля този. Спрете да спамите глупаци. Не, няма да си го тегля. Аз имам. Ето, както тук, ето показах ви. И влизате ето е тук така. Ето е тук долу. И пишете процент app data процент. И ви излиза roaming папка и влизате в Minecraft. И ето е тук. Ето това. Ето. Ето. Resource Packs. Ето е тук. Влизате, цъкате два пъти. Да предърпате се единия Texture Pack. Ето първо ще сложим единия, после другия. Ето слагаме го и става. Ето. Сега влизаме в Minecraft. Ето. Би трябвало да стане. Сега ще разберем. Ето. Само изчаквате. И сега ще разберем дали се е получило. И така, влизате, по-точно влизате, като влезете в Майнкрафта и влизате в настройки и влизате ресурсни пакети. И ето тук така, ето го нашия Texture Pack. Ето сложих го. То ви направо ви показва. Тук така съм си изтеглил и други. Ето, искате готово. И ето го. Готови Texture Pack. Сега ще влезем. Само да се обединя. Мога защо бъгва така. Ето. Сега ще ви покажа. Ето. Ето виждате. Тук. Ето. Ето го. Това. Ето. Така. Сега ще изляза от този. И ще го махна. Ето сега, например, ще си сложа. Ето е този. Нека да пробваме. Ето, вижте как ми се променя всичко. И ето. Вижте. Вижте колко е хубаво. Вижте луната. Това е луна. Ето тук така има въдица. Вау, това е мощно. Така, вижте каква хубава въдица. Тук така. О, те кокошки, бе. Уха. Това не е ли за кокошки? Добре. Запалки. Вижте колко диск. Уха. Вижте какво е диск. Ето. Какво е това, бе? Стълба. Ето какво? Тази стълба, бе. И сега друг Texture Pack. Пак влизате в настройки. Ресурсни пакети. Ето и например ето е този. Да го видим какво е. Ето го. Ето. Ето го. Уха, и то се хубаво. Харесвам. Вижте го, какъв е хубав, да. Наистина хубав. Ето го. Ето. Това е. Ето, сега ще ви кажа. Вижте, например,
Например, ендерперлите, които са хубави. Например, дървета. Не са хубави. Добре, сега. Нека друг да. И сега ще излезе. Идвате пак from и в процент AppData процент. Слагате, ето е този текстчър пак. Влизате в Minecraft. Ще се го махате, ако нямате повече текстчър пак да слагате. И влизате, изчаквате. Ето, натискате play. И ако искате на нещо друго да снимам, казвайте, ще снимам. И сега ще ви покажа този текстчър пак и ако ви хареса криптото, абонирайте се. Само един момент. Ресурсни пакети, мисля, че ето го, да. Ето, но той ще го разкарам. Сега влизам, готово. Опа, ако стана, бе. Да, той е сложен в момента. Ето, сега включвам го. Ето го. Вижте какъв е хубав. Вижте какви хубави има. Има брадви. Това те се каже е старомодно. Да. Старомодно, ето ги. Виждаме какъв е. И мисля това да е от мен. Да съм ви помогнал с нещо. И аз бях Pro Games TV. И да съм ви помогнал наистина. И това ще бъде от мен. Ако искате да качвам още клипове, пишете в описанието на клипчето. И довиждане.